на кого Цвети Радойчева казва изчезни. Може и да не разберем, но така или иначе тази песен и клипът, разбира се, който е готов от сравнително скоро и се върти на много места, вече има и немалко награди самата песен, е посветена на пострадалите от домашно насилие. С Цвети Радойчева, която е в студиото ни, ще говорим и по един друг много важен въпрос, пряко свързан, разбира се, с това изпълнение. Днес е Международния ден за елиминиране на насилието срещу жените. В София ще има и протестни действия в подкрепа на жените. Добро утро, добре дошли при нас. Добро утро, благодаря за поканата именно в този ден да бъда ваш гост и да засегнем тази толкова важна тема за борбата на насилието на жени. Защо посветихте изчезни на пострадалите? Да го тълкуваме като женска солидарност или има и нещо повече? Основно женска солидарност, съпричастност от моя страна към тази толкова наболяла тема, защото се оказа, че в България наистина това е изключително наболяла тема. Всяка трета жена е обект на домашно насилие. От началото на тази година имаме многобройни смъртни случаи. Това е нещо, което трябва наистина много да се замислим, защото това не е личен, това не е домашен проблем, това е обществен проблем. И колкото по-бързо обществото го осъзнае, толкова по-малко жертви ще имаме, които ще стигат до фатален край, какъвто е смъртта. Успявате ли да развълнувате с това изпълнение и с клипа, разбира се, по начина, по който сте искали? Смисъл, правилно ли се разбира посланието, което ви искате да насочите, а сега и още повече с това посвещение, което правите на изпълнение? Да, определено песента е факт още от лятото, тъй като тя спечели голямата награда на BG Music Festival, това е лято в Сандански. Изключително дълбоко емоционално трогна хората, публиката, журито. Беше много подобаващо оценена, тъй като спечели най-голямата награда за най-хубаво поп-парче на 2019 година. Неименуемо след това трябваше да създам видеоклип, защото песента беше фаворит на меломаните, на моите почитатели, на журито. И разбира се, засегнахме тази важна тематика именно с нея, тъй като музиката е моя, тя е авторска песен. От началото имах идеята да създам една лирична, емоционална балада, която да докосва, разбира се, защото моята музика като цяло винаги е носила послание. Аз не пея музика, с която просто хората да се забавляват. Именно музика, която да докосва, която да събужда емоции. Такава е моята песен «Изчезни». Но факт е, че всичко тръгна основно от текстописеца Петър Москов, който написа един изключителен, въздействащ, емоционален и силен текст, който всъщност посветихме именно на жените, пострадали от домашно насилие. Аранжимента го създаде Алекс Нушев и изобщо като колаборация се получи един много стойностен български проект, който определено трябва да бъде видян и с него да дадем още по-голяма гласност на проблема за домашното насилие. Вие сте част от подобни кампании, да. И извън музикалната сцена, е. Сцена извън на музиката, която правите. Да. Малко и за това. Аз съм изключително съпричастна към благотворителни кампании, към деца, които тепърва ще развиват своето творчество, към хора в неравностойно положение. Част съм от други също големи кампании, които имат за цел да помагат изобщо да наистина да дават хъс за живот на много хора, които са в неравностойно положение. Съпричастна съм винаги, защото просто имам добра душевност и мисля, че музиката трябва да стига до хората, да включва техните емоции. Това е моето послание. Насилието срещу жени, пък и не само, то може да има различни форми и проявления. Да, така, със сигурност ви сте част от така, и обществените настроения в тази посока. Следите ли в световен мащаб, предполагам какво се случва. Разбира се. Какво, този световен хаштаг, който тръгна от да. Холивуд, хората на изкуството, на киноизкуството. У нас този бизнес не знам какви отношения поражда и дали по някакъв начин не ви засяга и пряко това, което разбрахме света на голямото кино. Преди всичко това е световен проблем, факт. Най-неприятното е, че жертвите пострадали от домашно насилие, т.е. жените, които са били обект на физическо или психическо домашно насилие, мълчат, премълчават. Този проблем остава скрит, някак си потаен. Обществото също.
Жените най-вече премълчават от страх, от срам, от вина. И тук е момента, че повечето пъти насилника умишлено вменява вина на жертвата, че едва ли не тя е виновна за това да бъде насилвана, малтретирана, по някакъв начин преследвана. И тук е момента, че много жени премълчават от страх, от срам. Може би защото не вярват или мислят, че биха били подкрепени от обществото. А затова се стига и до смъртни случаи. Аз призовавам всички жени чрез моето изкуство, чрез песента, която им посвещавам, да бъдат по-решителни, по-целеустремени, да вземат живота и щастието си в своите ръце, защото всичко зависи единствено и само от нас. Споделяйки за проблема много по-бързо, на време, би могло той да се разреши, да им бъде помогнато и наистина да продължат живота си в една позитивна, по един позитивен път и да вземат щастието в своите ръце. А мислите ли, че участието на хора като вас с лицата си, с изкуството, с това, с което се занимават в подобни кампании, помага на хората, конкретно на жените? Разбира се, че помага. Дава им увереност. Стереотипите. Така е. Увереност дава основно, защото ние, хората на изкуството, медийните личности, все пак възпитаваме чрез нашия пример, чрез начина, по който ние се отнасяме към живота, нашия мироглед, който показваме на хората. Така че това е изключително важно, хора като мен да показват личния си пример, да се включват в такива кампании, да бъдат съпричастни и да помагат все по-малко жертви да има и на домашно насилие, и изобщо като цяло. А склонни ли сте вие да застанете открито да кажете: да, хубаво, виждате красиви неща, които правим, ние даваме послание, но и при нас не всичко е розово. Разбира се, че не всичко е розово. Всъщност има и една друга причина, поради която основно аз направих песента "Изчезни". Първо бях провокирана от страхотно въздействащия текст, който ми предложи само за една нощ написа страхотния текст Петър Москов към песента, тъй като беше някакси мотивиран и моята музика беше муза за него. Само за една нощ го написа и сутринта, когато ми го даде, казва: дано, когато го прочетеш, да не ти загорчи кафето. Защото наистина е много силен. Но има една друга причина, поради която аз посветих тази песен на жените, пострадали от домашно насилие. Непосредствено преди да създам песента, моя приятелка беше обект на домашно насилие. Първо физически, след това се прехвърли в една много сериозна психическа травма, с която тя се бори до ден днешен. Бях близо до нея, разговаряла съм многократно с нея, помагала съм ей с психически най-вече. И знае колко е трудно на тези жени наистина да излязат от своята кожа, от своята същност и решително да кажат: изчезни от живота ми, за да не загубя душата си, да не загубя своята личност и своята емоционалност, която всъщност всеки трябва да съхранява в себе си. И ако трябва да направим една такава връзка с една от песните ви преди това, казвате: вземи ми всичко. Да. После ни казвате: изчезни. Да. И сега какво следва? Сега скоро ще следва един много хубав дует, първия мой дует всъщност в моята музикална кариера. Той ще бъде заедно с един известен български наш естраден певец, но все още няма да издавам неговото име, нека да остане в тайна. В процес на подготовка сме на проекта. Следва също така една много интересна, по-загачлива песен, свързана с една реклама. Изобщо зрителите ще ме виждат все по-често и по-често. След като има изненади, ще чакаме и дуетната половинка след това да ни гостувате заедно и да ще се радваме да представим новата ви песен, която ще направите. Искам специално да благодаря за проекта "Изчезни" на Зонта клуб, които са една от най-големите дамски организации, които подкрепят не на насилието над жени, каузата на насилието над жени и се борят за правата на жените като цяло. В лицето на Магдалена Ралчева, президента на Зонта клуб, и на всички прекрасни дами с добри, отзивчиви и сърца, толкова големи сърца, които наистина станаха съпричастни към моя проект, и именно заради тях той е факт. Успехи и благодаря ви, че ни гостувахте. Благодаря много. Поп певицата Цвети Радойчева.